Днес се отправяме към източните Родопи, на 2 км южно от село Горнослав, където ще посетим водопад Свети Георги, който се намира на река Луда Яна. След като напуснете село Горнослав в посока село Орешец, следва голям ляв завой, който пресича река Луда Яна, и точно там има място, където да оставите колата си. Водопадът е много красив, малко познат и лесно достъпен. До него се достига лесно по удобна равна пътечка за няколко минути. Представлява един голям път от 6 метра и два малки от около 1 метър. Водопадът е много живописен и е отлична идея за разходка с семейството. Може да разгледате природата, да се насладите на спокойствието и шума на водата. Ако клиповете, които правим, ви харесват и идеята да показваме и опознаваме красотите на България, може да ни подкрепите, като споделите видеото с приятели и се абонирате за канала. Натиснете камбанката, за да сте винаги информирани за наличието на нови видеа.